Канада. Втората по големина държава в света след Русия, но с население по-малко от Токио. Какво се крие зад красивите пейзажи и защо става предпочитан нов дом за хиляди българи? Предстои да разберем. Преди това обаче, пишете ми долу в коментарите, коя да е следващата държава за епизод на 50-те невероятни факти. Вие решавате изцяло. И страната, която се повтаря най-много, става на видео. Ехо! Абонирахте ли си вече за канала? Ако отговорът е не, може да го направите. Напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. А ако цъкнете и към банката, ще получавате известия за тях. Промокодовете за отстъпки в сайтовете Ozon.bg и Ardez, както винаги, са изписани тук и тук. Ако случайно ви се чете нещо интересно, може да си вземете някои от книгите. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви. And now, are you ready? Тате по але пъм. Нали говорят английски и френски? Не ми се получи смешно. Канада е наистина огромна държава. Втората по територия в целия свят със своите близо 10 милиона квадратни километра, което е повече от целия Европейски съюз и горе-долу 99 пъти колкото територията на България. Наистина, мащабите са невъобразими. Населението обаче е едва 38 милиона души. И това е така, защото обитаемият район е само в рамките на 200 км на север от границата с щатите. Всичко нагоре след това е доста неблагоприятна за хората ледена пустош. Температурите там падат до минус 63 градуса. Именно там обаче се съдържат над 10% от горите в световен мащаб. През летните месеци цяла Северна Америка диша благодарение на тях. За неправомерно отсичане на дърво там директно влизаш в затвора, а не като тук да биеш горските служители, които са те санкционирали за това. Канада не е на 3 морета, но пък за сметка на това е на цели 3 океана – Атлантически, Тихи и Северния ледовит. Има само още една държава в целия свят, която може да се похвали с подобен излаз. И това, разбира се, е Русия. Думата Канада идва директно от каната, което означава село на индиански. През 1535 година двама местни индианци опътили френски изследовател до най-близкото каната и оттам насетне той започнал да описва цялата държава с тази дума. Столицата на Канада е Отава. Не Торонто, не Монреал. Често се бъркат. Всъщност, правилното произношение е Отауа и е с население от почти 1 милион души. Интересното за този град е, че той често оглавява класациите за най-чистия град на цялата планета. Монреал пък се води вторият по големина в света след Париж френско говорящ град. Знаете, че в Канада има 2 официални езика – английски и френски. Тук е просто идеалният момент да ви попитам, има ли българи в Канада, които гледат видеята ми? Пишете ми един коментар, ако отговорът е да, и в кой град сте. Тъй като Канада е част от британската общност, но пък е и съсед на щатите, те едновременно използват и имперската, и метричната система, което е доста объркващо. Например, разстоянията там са си в метри, но пък височината е в футове. Температурата навън е в градуси Целзии, но когато готвят нещо е в Фаренхайти. Отделно по магазините си купуват на килограм, но пък когато се качат на кантара са в паундове. Много объркана работа. Кралицата на Канада е Елизабет II, кралицата на Англия, но пък нейната роля там е чисто церемониална. Няма много власт. На територията на Канада има повече езера, отколкото всички други държави взети заедно. Те са над 2 милиона и най-голямото от които е почти колкото територията на цяла България. Така Канада държи повече от 20% от световните сладководни води. Сладководни води като термин винаги ми е звучало някакси неправилно.
В някои от по-северните градове хората остават колите си отключени, в случай, че някой е нападнат от диво животно и трябва бързо да влезе някъде да се спаси. Най-дългата и най-натоварена граница в света е тази между САЩ и Канада. Тя е 8900 км. Интересното е, че не е охранявана от военни, няма никакви стени, че дори и мрежи. Това също я прави най-дългата незащитена граница в света. В Канада има някои странни закони, що се отнася до проституцията. Реално да предлагаш подобни услуги си е напълно законно, но да ги търсиш е незаконно. Да се рекламираш, че предлагаш платена любов е окей, но да препоръчаш някой друг за тази услуга не е. Общо взето, отново объркана работа. Най-дългата улица в света също се намира в Канада. Нейното име е Йонг Стрит и е цели 1850 км. Тя започва от Торонто и свършва някъде чак близо до Арктика. Така че в Канада да живееш на една улица изобщо не означава, че сте съседи. Американците са обявявали война на Канада цели 2 пъти. Като и двата пъти канадците печелят. Но, разбира се, това е било в далечния 19 век. Знаехте ли, че Канада е на 3-то място в света по нефтени залежи? Тя има 6 пъти повече петрол от Русия. Това допринася за силната им икономика. Това и, разбира се, кленовият сироп. Къде без него? В някои части на Канада прясното мляко все още се продава в пликчета, заради лесната логистика. Спомняте ли си, че и в България беше така? Съхранението обаче е доста трудно. Канадците много си падат по едно ястие, направено от пържени картофи, извара или сирене и сос грейви. То се казва путин, като президента, само че с друго ударение, и е толкова популярно там, че се предлага дори и в Макдоналдсите им. Харесвате ли пицата Хавай? Онази с шунката и парченцата ананас? Аз лично съм фен. Знаехте ли обаче, че тя изобщо не идва от Хавай, както името и предполага, ами от Канада? Изобретена е през 1962 година от канадец в своята пицария. Полицията на Канада може да раздава не само глоби, но и положителни фишове. Например, ако забележат, че някой случайен минувач вдига боклуци от тротуара и ги изхвърля в кошчето, му пишат подобен фиш, който по-късно може да бъде заменен за сладолед или за някое събитие в града. Не всеки може да пее или да свири на инструмент в метрото на Торонто. Изисква се лиценз, който включва такса от $150 всеки месец, както и одобрението от професионални музиканти. Не може някой, който грачи като мен, току-така да седне на някоя спирка в метрото и да пее. Изисква се прослушване. През 1947 година в Канада се провежда първият изцяло детски протест в света. Причината е поскъпването на шоколада от 5 на 8 цента. Правителството отишло на официална среща с мълчуганите, където обяснило, че зад това повишение всъщност стои цената на какаото, захарта и млякото и за това шоколада поскъпва. Знаехте ли, че Канада е в война с Дания от 1930 година насам заради един остров? Разбира се, война е много силно казано, просто имат неразрешен диспут за едно малко островче, като и двете страни предявяват собственост, като остават по бутилка местен алкохол. В Канада е забранено със закон да миришеш лошо или да разнасяш миризливи субстанции на публични места. Ако се оплачат от теб и полицията те гепи, ще отнесеш някоя глобичка. Оп, стигнахме средата. Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви кефи, и останете до края му за още по-интересни факти. Противно на очакванията, не всеки в Канада говори френски. По последни проучвания, само около 30% говорят този език. Там си се говори най-много английски. Листото от кленовото дърво е абсолютният символ на Канада. Освен на знамето си, те го слагат на парите си.
на известните забележителности, по дрехите си, навсякъде където се сетите. Най-високата точка в Канада е връх Лоуган, който е 5959 метра. Той е само с около 200 метра по-нисък от най-високия връх на целия континент. Това е Денали в Аляска със своите около 6200 метра. Върху канадските банкноти се изписва стойността им и на Брайловата азбука. Така слепите хора може да се ориентират с сумите. Всъщност много малко държави по света го правят. Това тук, скъпи приятели, са най-старите скали на планетата. Те са още от зората на Земята и се смята, че са на над 4,3 милиарда години. Друга интересна находка е най-старият воден басейн на Земята. Той се намира в мина на 3 км под повърхността и се смята, че водата там е запечатана от 2 милиарда години. Там учените открили едноклетъчни, които вероятно ще помогнат в разгадаването на появата на живота. В Хъдсън Бей, Канада, е измерена най-ниската гравитация на Земята. Аномалията е причинена първо от многото лед и второ от бързо движещата се лава под кората, която изтънява плочите и ги предърпва надолу, и така масата е по-малка в целия регион. Не мислете обаче, че ще може да скачате нависоко. Разликата е някакви 0,0 еди колко си процент. Само до преди 50 000 години абсолютно цялата територия на Канада е била покрита от ледена шапка с дебелина минимум 5 метра. Всяка година между 400 и 800 айсберга се отделят от северните точки на Канада, като техният лед е на над 10 000 години. Смята се, че на територията на Канада има около 420 000 мечки, 16 000 от които са бели мечки. През 2018 година Канада стана втората държава в света, която легализира марихуаната. Изчисления сочат, че около 8% от канадците си пушат всеки божи ден. От 1951 година има записани над 5000 случая на хора, които са паднали или скочили в Ниагарския водопад. От тях само 16 са оцелелите след това. Между другото, ако умишлено скочиш и оцелееш след това, ще получиш и глоба от 25 000 канадски долара, което си е около 30 000 лева. Популярните иглута идват от северните региони на Канада и Гренландия. Средно температурата вътре в тях може да достигне до около 10 градуса, докато обаче навън е минус 40. Сега ще ви кажа няколко супер популярни лица в световен мащаб, които може би не подозирахте, че са канадци. Дори ще ги чета да не объркам. Това са Джим Кери, Памела Андерсън, Райан Гослинг, Киану Ривз, Райан Рейнолдс, Дрейк, Селин Дион. Списъкът е дълъг. Ако знаете някои други, може да ги напишете долу в коментарите. В Канада е регистрирана най-голямата температурна амплитуда в рамките на само един час. В Пинчер Крик било минус 20 градуса, но само час по-късно живакът показал плюс 22 градуса. Тоест 42 градуса разлика само за един час. Заливът Фънди в Канада е мястото с най-високите приливи и отливи в целия свят. Цели 12 метра. До мен може да видите как в рамките на само няколко часа огромни територии се заливат напълно с дълбока вода. Властите дори препоръчват хората да не се отдалечават много от брега, защото освен всичко, приливите са супер бързи. Канада има 243 000 км морска ивица, което веднага я прави първа в света по този показател. 50 000 от тях са плажове. Доста студени, но пък плажове. През последните 5 години населението на Канада се е увеличило с 5 милиона души заради имиграция. Тя се нарежда сред топ 3 предпочитани държави за семейства, търсещи нов дом и по-добър живот. Канада се явява като най-големият производител на обогатен уран. Знаехте ли, че само 1 кг от него
произвежда толкова енергия, колкото горенето на 1500 тона въглища. Първата площадка в света за кацане на извънземни кораби е направена в Сейнт Пол, Алберта, още през 1967 година. От тогава чакат някоя извънземна чиния да кацне, но уви. Там също има и тайм капсула с съобщение, което трябва да се отвори през 2067. Всеки си мисли, че най-популярният спорт там е хокей на лед. Това обаче не е така. Повечето канадци играят лакрос. Това е отборна игра, в която играчите си подават топка чрез пръчки с триъгълни джобове. Канада има национални паркове, които са по-големи от държави като Холандия, Швейцария и Белгия. Канадците се славят като най-извиняващата се нация в целия свят, според проучване от 2013 година. Те казват I'm sorry постоянно и за всичко. Героите Супермен и Върколакът са създадени от канадец, който рисува комикси. Интересното е, че по закон комиксите в Канада не могат да изобразяват сцени на престъпления, като например бойща, грабежи, убийства и така нататък. И завършваме днешното видео с факта, че в по-северните територии на Канада номерата на автомобилите са във формата на полярна мечка. Колко яко е това? Ако видеото ви е харесало, давайте палец нагоре в подкрепа. Ако ли не, съседния бутон до него. Но и в двата случая, ако го споделите с приятели в социалните мрежи, ще ми помогнете изключително много, за което ви благодаря. Абонирайте се за канала супер лесно от кръгчето с моята снимка ето тук горе и не забравяйте да подпрете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Ето тук и тук пък може да гледате още интересни факти и други епизоди. Така че ако разполагате със свободно време, цъкнете на някой от тях. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!